Господи, заставаме пред Теб като семейство и се покаяваме пред Твоето свято име, Боже наш, който си на небесата. Да се свети Твоето име в нашето семейство. Амин. Нека Господ чуе тази молитва, да благослови Айден и Севгю и да дари дома им с безкрайно здраве, мир и нерушима любов. Нека Твоите думи и силна вяра им донесат само щастливи дни заедно. Амин. Тъмните нощи ще си отидат един ден. Господи, дари този дом с търпение и благослов. Любовта на Айден и Севгю е свят обет. Не ги разделяй никога. Покажи им своята милост. Проговори, о Боже, чуй нашия глас. Не оставяй сами тези две прекрасни сърца. Любовта на Айден, верността на Севгю, дари този дом с мир и вечно щастие. Чуй ни, молим Те, не разделяй тези, които се обичат. Нека сълзите секнат и лицата им да засияят. Пътищата на съдбата за тях да не бъдат мрачни. Айден и Севгю цял живот ръка за ръка да вървят. Твоята светлина и молитвите ни винаги да ги пазят. Проговори, о Боже, чуй нашия глас. Не оставяй сами тези две прекрасни сърца. Любовта на Айден, верността на Севгю, дари този дом с мир и вечно щастие. Чуй ни, молим Те, не разделяй тези, които се обичат. Нека трудностите изчезнат, а болките да си отидат. Тази любов и това семейство до края да пребъдат. Амин. Господи, пази Айден и